Здравейте на всички, почваме четвъртия си епизод на Minecraft Survival, който сега ще започва с нова къща, ще се направим. Ще ме омръзна само на един остров да седя, нали, смисъл, не е интересно. И трябва да почнем в нов остров, естествено ако намерим. Ако трябваше да направя някакъв нещо като голям мост и пак са глична лодката. Който стана бе лодки. Нещо, хора сървъра нещо лагва и прави проблеми. Какво? Пак ли лагне? Като стана бе? Мога хора, много лагва нещо. Ще ми зареди. Ома къде се щупи лодката? Ой, какво става тука е? Айде преса бе тъпа на карта й. Добре, я ще идем там пиш. И така, тук ще ни е четвъртото епизодче от нашата нова къща на нов остров. Ако изобщо не спре ако спре да бъгва, ще по-върши пак забива. Добре, айде опре са бе тъпа ръка, как седи само. Тъпа ръка. Добре. Явно тук ще я направя. Само избера хубаво местенце. Не е много далеч къщата, му да направим подземен път, нещо такова му да направя, ама ще има много време да си играе сигурно. Ще измислим нещо. Или ще направя някакъв мост, че по-бързо да е. Ще е тук, те само да си направим местенце. Тук не ми харесва. Добре, къде ще била? Чай, че нещо. Аз съм в леглото и мишката ми нещо не мога да управлявам. Опитвам само. Нещо много... И сега правим четвъртата си къща. Втората де. Чакайте само да се намеря хубаво местенче. Тук нещо като планини е станало. Някакъв вулкан си имам в изриви. О-хо-хо-хо. Я виж хора, колко хубаво местенце има тук, така хубаво гладко. Няма тук тези неща. Тъй, и сега ще разкараме и тук ще ме къщата. Пише нещо като Storage House, нещо подобно ще. Трябва да имам някъде къща да събера материала, защото не знаете, че съм пълен до куци. Ще трябва да събера някъде материала, който събера. Значи тук... забравих бърва да взема. Ще взема сега, ще взема много направо. Добре. Направим една брадва, че да мога да се ресна на носото. Сега ще нарисна на по-голямо, защото да взема да... Трябва да го разширявам, да взема да го направя. До тук. Select World Edit. Dirt. Rescrate. Stronghold. Не мога. Stronghold. 2000. Майка ти да е, кой ми копира? Не, той е кретен.
имам ли го или не? Добре. И как че ми купира, но то ни объркал съм се. Добре, сега. Ще направим тронхолта. По-големчък. Трябва много килостон, защото трябва да се връщам до хомото. Ама, светих си мисля, че много високо пуска. Трябва да си ресетна тъпа сет. Добре. Сега, трябва да се връщам до къщата, ще да взема малко килостон, хом 2000. Вижте е много килостон, не знам какво го правя. Взема го използвам за нещо да го строя, защото бисто ми трябва. Тя правя тази тук. Мам тръки с чест и ради, направо не знам. Стронг. Тъй. Продължаваме да строим. Ние в легото не ми е удобно и не мога да се разстоя. Пък нещо скътрата. Някога зацепва, често да не вижте ми. Мисля да е доста голямо, трябва да се падна, да имам доста често. Майде, сте килостон, няма писмица. Баш. Колко килостон ще ми трябва. Хубав мъка изтикава не може, тя да изпълниш да стане по-хубаво. Явно ще идва тук, защото виж как свършва там, видиш ли. Ари, стигнем. Добре, до тук ще. Сега ще настроим 4-5. До 5 ще има там, ние съм 5 теца. Така че да сложа. Само не ми лагва е тъпа игра. Той мишката. 3-4-5. Ще се произмя по-леко, не успя. Тъй се губим, не да се кача. 3 са тук сме. 3-4-5. Една колесо трябва. Да, той е. Точно се. 2, 3, 4, 5. Добре, сега да направим. Но тъй. И стените ще са от кейбълстон, естествено. Не са от кейбълстон. Трябва да следа тъй, че по-лесно ще ми. Само да не ми е такова нещо пъше. По-трудно става. Така. Сега сам. Аде. Уф. Тъй, сега насам. Така, няма да е явно къща, много така неприличана къща, но в смисъл такъв ще... Сет, не го сега, да, сет, добре. Добре, сега. Ще го направя от кейбълстон, само да заслужа крафтинг тейбъла. И често трябва да се направя. Естествено безчесто, Stronghold безчесто. Да. Така с работа 10 човек хора. Аз имам много често и викал да се направя. Тя ми такова не е. Сега тук е един чест, тук два честа. Два честа. Их малка ми мисля пак. Ами се направи една чест, ако трябва да си местим, защото направо като и че да не се разкарам от моята къща, че после тук. Направо си ендър чест мога да се преместя. Ще ми е по-лесно, тъй че ще намеря някъде ендър чест и ще сложа. Оф, ще ми трябва. Но няма да не стига тук, да знаете. Аз слагам двойни честове. И Stronghold-а, знаеш колко честове ще има. Обърка да те загубим. Така, до тук. Сега ли? Мога да сложа още два. Тъй, сега. Се върна пак до хомто за кейбълстон, защото ми трябва тук да направя стената. Добре, не се връщаме. Рестъпа, хом, вихай.
Сега да взимам всичките стакове, пък колкото станат. Ай с тя ми лагали. Мишката смета на тя. Вау, колко. Те трябва да ми стигнат с 2 даже, мази. За проверят отстъпия. И да взема колко често имам стана. От 12 честа пак. Рестъпа Стронг Hold 2000. Добре. Още малко може и да го сбъркам скоро да не забълня, ама добре, че наблизо да спос направи един голям мост. Или нещо като поземането ни от там. Ще ми е по-лесно да минавам. Не знам, че някакъв мост ще направи един голям мост. Ще има да го строя с дни. Много, ама. Поне на хората ще ми е по-лесно да минават. Как минават. Ще ми е по-лесно. Така, мисля сега за да обясня за интрото. Смисъл, ще го за всеки сървър ще имам различно интро, нали, смисъл за Супер Варса, там има вече едно интро, показал съм как може би. За Сараево ще е едно друго, ще го видите като кача клипа с него, ще го видите и ще разберете. Така е, всеки епизод ще има различни интрота. Няма да е един същност. И ще видим, ще измислим нещо да сложа за други епизоди, т.е. за другите сървъри. За Survival, за Tiny, че правя платица. За Kit PvP вече съм си избрал, за Survival още мисля, но мисля, че съм си намерил вече. Може и да го сложа. Добре, сега слагаме още. И така. О! Супер пиче, нямам врата. Ще направим една стълба. Стълбички. Стига ми цепи, бе, тъпа мишката е бала, бе. Сложени стълбички. Така. Хубаво влизам добре. Ай, както е била мишка. Уф! Да, супер кебъл, стана хубаво падна там. Тук е. И тъй тук ще сложа една вратичка. Само да се направя. Ще дървата и мишка. Ето аз седя просто нещо крапало тук и не ми е удобно да я въртя, да я мърдам. И сега да направим покривчето. Пак от кебълстон. Повече кебълстон има без някакво да го правя, да го използвам за една стори Stronghold, че е идеално. Пък ще стане интересно. Според мен не. Така, продължавам. Обим се Stronghold, нали, смисъл ще направя горе покрива пак с често ще напълня. Няма да го довършам чак догоре. Така, ще има на 2 етажа ще и той. Stronghold ще направя на 2 етажа. Първи етаж ще за четвъртия епизод. За 6-ти епизод ще направя на 2 етажа. Да имам, нали, резерва. Втори етаж за други части такива. Ще има подреждане доста видно. Трябва да има подреждане малко. Сега факлите взех ли си? Много добре имам факли да запаля малко късно, начин и тъмно. Да им се спамват и тъпи мобове, че има да ги бия 5 часа. Така, това е първият етаж на Stronghold. Често имам още да ги служа и тях. Майката ми баба мишка. Така. 2, 4, 6, 8, 8 чиста ми трябва цен. Тък да... Бе. Оф. Гледай го се. Майката ми мишка стара.
7 чиста, не ми стига. Чай да използвам още на дъска. Айде 8 чиста, айде с тя мърдай. Така, 8 чиста готови. Хапна нещо, че пак гладна тук. Така, продължаваме. Сега. О, въглища, супер, ще ги изкопая, бе, да имам за печките. То няма да е само крафтинг тейбъл тук е. Че малко всеки са нищо да направя. Ще стане интересно, яко, може би. Не е вътре. Тъй, сега. Всичко е окей. Може да се дозваме да си излизаме. Сложа малко печки да му да пека там, ако ми трябва. И за късмет печката ми стигна. Добре. Сега. Какво да правим? Кебълство ми трябва да сложа печките. Я ги въглища там, колко да има запаля. Добре, аз съм с брошката, нали, стана вчера от ивента, викам да оставя. Ми проблем, че имам. Пак и без той Diamond бронета ще я махам вече. В смисъл ще оставя за по-късно, ако ми трябва. Добре, почваме са. Добре, тук тъй като гледам някога правя друго, мога да взема малко пещерите, тук може да има някой пещеричка. Още кола бе, какво е тук? Взих ли го да? Гледам тук е доста голямо, може да се направя даже едно язовирче тук. И пак може да ме от другата страна, както гледате, е много голямо мястото. Ще направим може, сега почвам да го правя. Ще видим как ще стане. Имам доста работа да правя по него. Сега, тъй че ми трябва да се кача, пак ще трябва да се знам. Почвам сега. Едно мощче да направим. Ще падам високо. Знам дървото ще ми стигне, ама да стане хубав моста. Така, сега аз мисля да ги изравня, защото те няма да стане красиво. Трябва да изравним каналчето. Сега да изравним, да не са на толкова високо едните дървета, другите са по-ниско. Просто ще е просто тъптил. Не! О, ще знам дървото стига е. Тъй, сега тук да свалим. Сега. Добре. Как се качим сега? Умъгъл е падна по-надолу. Видео си прави. Проблем ли ти? Не става. Не още. Тя умря от глазба. Не е яла бе. Не знам, Марио ще го прави видеото. Добре ли? Добре. Да, добре. Били съм махнала да се прави клипа. Да бъде ръката майка тук. Играеш. Тук държи на място, нищо ми няма. Ама като я мърда ме проблема. Ще ще ми яра. Омага. Добре, сега мисля, че става много тъмно. Значи почваме малко борбичка с зомбита, ако ми излезе някой идея. Тя ще продължа строението, няма да отказвам. Ще продължа строението. Добре. Сега, значи аз ще няма го правя само тъй, ще сложа някои огради. Смисъл. Началото ще издърво. Чакай малко, какви са още ми за направя. Ще стане интересно, мисля, че. Долу да е хубаво. Интересно да стане за клипа. Не знам, мисля, че няма да успия в първи епизод да го направя, но
Четвъртия. Исти са бъркам, хора, много бъркващо. Няма да стане в този епизод, сигурно ще е в някой друг сигурно, просто няма да стигне. И теде, ще измислям нещо. Виждам доста крипър, там скелети, виждам и на мапа си. Маста с мишка не мога да играят, е много. Сега се направя там, който си измислих. О, ендърчи. Сега го килна, масата с броня, не. Забравих, че не съм с дъма бронята и към няма стане. Ако бях с дъма бронята, тогава става. Сега, да, става там, ако ще правя. Те сега ми трябват малко стъпалца, естествено. Стигай. Тъпата мишка тук е неудобно, нещо грапаво има и ще му са мърдате. Аз че не съм на маста, аз ако съм на маста, сега бях направо тук си. Така, сега тук ще са двойни стъпала. Пак го направя. Явно нямам стигнат, пак ще взема. О, колко под мене има мина дори. Ами, ще да следам след малкото, сигурно там е крипър скелет, защото те не видях крипър скелет навънка при ендърмената и че. Значи сигурно са в мината. Чай взема повече, али 32 нищо, аз ще имам резерви, ако ми трябват за някъде. А примерно за втория етаж на Стронгхолда може да ми трябват. Наврем до тука. Май объркам, не ми трябваше толкова стъпала. Майде нищо, да имам резерви. Така. Тука моста трябва да е по-висок и чак от... Така. Сега продължаваме. Сега ми трябват огради. Че да ям пак, че оградях. Сега ще ми трябват много огради, ама има доста пръчки да взимам. Сега пръчките, оградите... Така, не оградите. 20-40 огради ще изкарам той. Даже 42. Какво че нещо мога да направя. Ще ми трябва такова... Мандок беше направен на 8 везита, ще е по-добре, защото ще да имаш от цветни огради, което ще е по-интересно. С тези дъбовите огради. Не са много интересни. О, кебъл съм. Ау, ще убия заради него. Така, тук сега дигна. Почваме. What the fuck? Не знаеш, че те ще стане баш. Не знаеш, че трябва да се надигна и аз. Ай бе. Помага. Виж колко горе е в него. Ако не стане пак. Лека, ще падам високо. Дори не трябва с половина. Стана. Стана. Раз малко. Айде бе, пак забих тъпата ограда. Омага. И хора, ще го сложа до тук.